като изпълнители на мисията си за това да популяризираме българските духовни ценности, предприехме няколко, вече трета година, пътувания по линия по стъпките на българите в чужбина. Така се срещнахме с хората от учени в България, с които днес се побратимяваме с техния град. Така попаднахме в Южна Франция на Филип Комтал и на редица други много интересни личности, един от които утре ще говори на конференцията, казва се Гидио Гилньов. Сега, понеже го няма, ще си позволя да ви кажа, че той е от аристократичен произход. Не желаеше да го убежавам това от скромност, но е човека с доказано катарско потекло. Той стана повода за това да се замисля за организирането на целия този форум тук, защото ми каза една фраза. Фразата беше: ние знаем, че от вас българите и от богомилите сме получили много. Много сме ви взели, дойде време да ви го върнем. И когато ми каза тази фраза, аз се замислих и му казах: господин Вилньов, ако ви поканя в България, за да го кажете това не на мен в тет-а-тет разговор, а на българската общественост публично, ще го направите ли? Той каза: с удоволствие, вървят. Филип Комтал пък беше човека, с който се запознахме в Монсигюр, където е последната крепост на катаризма, където се спасява така нареченото съкровище на богомилите, и в него има един много сакрален момент. Момента, когато се предава крепостта и папския наместник пита Анри Марти, който е коменданта на крепостта: предайте ми крала, свещеното оръжие на богомилите. Така е записано в документите на инквизицията и който не вярва, да отиде във Франция и да го прочете. Анри Марти му отговаря: никога няма да го намерите, защото лично аз помогнах на 4 от най-посветените с нощи да изнесат съкровището на Катар. И изброява имената на 4. На 3 не ги помня, но помня името на 4-тия, защото името е Хъно Българин. Пише го в документите на инквизицията, черно на бяло. И там се запознахме с господин Филип Комтал, който се оказа, че от години наред проучва тази връзка богомило-катарска и направил тази прекрасна фотоизложба. Поканихме го в Пловдив, той дойде, имаше възможност да остане само 2 дена и тогава му казах: ние ще правим голям събор в Преслав. Ще дойдете ли с изложбата? Той каза: физически не, защото има ангажименти, но ще ви я дам с удоволствие. Къде ще изложите? И аз му казах: в Преслав. Дълго си говорихме кое е Преслав, защо е Преслав, обяснявах му за 3 неща, които в моето съзнание Преслав е свързан. Първото е Златния век на цар Симеон и цялата литературна школа. Второто е установяването на независима православна църква, макар че много бързо тя изпада под византийско влияние, заради което се появява богомилското движение, за да върне тази вяра към нейните изконни корени, към истинското апостолско учение. И тогава той не знаеше нищо за Преслав. И му казах: отиваме в един малък музей, казва се Музей на катарите. Огледах го този музей и тогава му казах: следващия път задължително ще дойдете в България не само с изложбата си, а физически, за да ви заведем в Преслав. Защото там има музей, с който Франция може да се гордее. Тъй като казвам, този музей, който вие сте направили официално на катарите, казах му го директно, е влето копие. Сега господин директора беше много скромен да каже, че музеят е малък. Той е малък, като обем, но е изключително съдържателен. Призовавам ви да го разгледате внимателно, защото това, което ние носим като български генетичен код, ще го видите тук в тези изложби. Погледнете и този макет, тъй като там на
разкопките трудно човек може да го бие представа какво точно е, но тук може да го видите. Не пропускайте да влезете в съкровищницата, за да видите какво значи култура българска. И заповядайте в изложбата на Филип Контал, за да видите какво сме занесли във Франция. Като дух, като настроение и както се изразиха философите, т.е. нашите приятели във Франция, донесли сте ни житейска философия, която във всичките тези замъци, които Филип толкова прекрасно е заснел, е звучала с музиката на трубадурите, които са първите богомили. От думата трубар идва и трубадур. Трубар означава свирач на духов инструмент. Това са свирили там. Занесли са следващото огромно послание. Женската енергия на любовта и първенствуващата роля на женската енергия в съзидателния процес. Защото богомилите са тези, които са казали, женската енергия е тази, която създава модела. Мъжката енергия е тази, която с нейната напористост и агресия трябва да реализира модела. И накрая отново женската енергия е тази, която ще сложи финалния штрих, за да оформи цялото като хармония. Това нещо във Франция в момента, утре ще има една интересна презентация на Йордан Хаджийска на темата трубадурска музика, защото там ни водеха в един от замъците, които Филип е заснел, за да ни показват гадулки, гайди и тамбури в едни стъклени витринки, на които пише трубадурски инструменти. И ние им казахме, бе, господа, вие кога сте ги ползвали тези инструменти? 12-13 век трубадурите. Ние си свирим на тях и до ден днешен. Същите, ма няма разлика. Само, че при тях са в стъклени витринки, пък при нас ги има всяко читаче. Затова идеята на този форум е изграждането на духовния мост да не е просто някаква абстрактна формула, а взаимно опознаване, в което това, което носим като ценност и сме го предали, да го получим обратно като дължимо уважение и нещо, което ние, българите, заслужаваме. Бъдете живи и здрави и се насладете на този прекрасен музей. Не съм много такива. Благодаря. Благодаря. Само искам да уточня, че по програма е обявена изложбата на Борис Георгиев тук в музея. Ние ще имате възможност да я видите утре в арт-галерията на община Велики Преслав. Извинявайте, трябваше да направя това уточнение. Предвидено беше тук да бъде изложбата на Борис Георгиев, а в общината изложбата Богомили на Лили Динкова. За съжаление, Лили Динкова ми се обади точно преди 2 дни, за да ми каже, че не се чувства добре, не може да пътува и но ме помоли да ви кажа следното. В нейната родова памет, това е дъщерята на Петър Динков, лечителя, който всички познават. За него тя каза така: аз съм длъжна в този живот да направя 2 неща. Едното е да запазя паметта за богомилите и второто да запазя паметта за баща ми като природения Василий Врач. В нейната книга тя е написала така и ме помоли да го предам. Утре ще го кажа и на конференцията в подходящ момент. България може да се гордее с 3 големи духовни импулса, които е дала на света, не на Европа. Първият е импулсът на Орфей, вторият е импулсът на богомилите и третият е духовният импулс на Бенсадо учители. Тези 3 неща са като лайтмотив в нейното изкуство. За съжаление, тя не може да дойде, но до вечера в голямата изложбена зала на общината ще бъде открита изложба на Борис Георгиев, който е другият голям стожер на това духовно послание,
което той със своя живот толкова години по Италия, 15 или 16 живее там, открихме му гроба в Флоренция, правен за Куба. Живее в Индия много години, рисува цялата фамилия Ганди. Среща се лично с Айнщайн, работи с него, има един прекрасен портрет, за който Айнщайн е казал, че много хора са го рисували и снимали, но портрета на Борис Георгиев носи душата. Заповядайте до вечера на откриването и на изложбата на Борис Георгиев. Ще бъде в голямата изложбена зала на община. А пък от утре сутрин започва теоретичната ни дискусия, която ще бъде в голямата заседателна зала, пак на общината. Там може да получите много подробна програма. Нямахме възможност нещо да ги донесем, но всичко е подготвено там за вас утре. Заповядайте. Изложбата от 6:30 ли е? 6:30 в общината. Благодаря. Галерията на общината. Ще видите, входът ще бъде отворен. А сега приятно разгледане. Ако имате въпроси, сме на среща. Благодаря ви. Къде започваме? Тук.